Значи да ви предложа една интересна сграда. Това е бившата, може би при 100 години, българо-френска банка. Тя се намира на улица Скайлер. Там е така нареченото пенсионно. Една част от НОИ там сградата. Старото пенсионно. Това е бившата българо-френска частна банка. Сега не знам как там ще може да се влезе и снима. Даже в избата стои трезора. По идея на Росен Михнев се спираме само на една от старите пловдивски банки, най-забравената. Франко-белгийската банка на Скайлер номер 5. Ето я. Тук, северно и западно от Джумаята, е изникнало финансовото сърце на едно времешния Пловдив. На две крачки в стария Куршум хан е имало кантори на сарафи, които са сменяли валути, давали са заеми, появяват се първите банкерски къщи. Месеци след освобождението ни през 1878 година, на втория етаж на хана се появява Отоман банк. Следващите десетилетия банките никнат една след друга – популярна, италианската, белгийската. Надолу към аптека Марица изниква достолепната и почти пуста днес сграда на Българската народна банка. През 20-те години на миналия век Сосиете Женерал до Белжик посредством свои филиали участва в създаването на една от най-големите частни банки в страната през този период – Френско-белгийската банка за България. През 1938 година се слива с Българската генерална банка. Безспорно играе огромна роля за стабилността на българската финансова система и развитието на икономиката. Сред акционерите в различните години откриваме френски, английски и австрийски имена. Френската банка, както я знаят поколенията по-стари пловдивчани, днес изглежда така. Тъй като сградата е паметник на архитектурното наследство, при ремонта е имало специално изискване за цветовата гама на мазилката. Това обаче подчертава дискретният аристократичен чар на зданието. По самата фасада, както и на решетките на прозорците, са запазени оригиналите на емблемата на банката. Особено интересно от архитектурна гледна точка е под покривното пространство. При ремонта и заради сегашното предназначение на сградата се наложило да се подмени оригиналната 100-годишна входна врата с съвременна. Почти целият първи етаж е с запазена подова настилка от преди век. Върху излъсканата мозайка ясно се откроява монограмът на някогашната Френско-белгийска банка за България. Емблемата си стои на мястото и в помещенията, които са били реновирани и преостроени в работни. Вероятно, тук е бил банковият салон. В централното фоайе, което днес изпълнява функции на приемна за граждани, са запазени високите тавани, както и арките. Нашият екип е сред малцината външни лица, допуснати до подземието на сградата. Слизането и изкачването по оригиналните стръмни стълби си е истинско предизвикателство. През избата вероятно е имало авариен изход от сградата. Сега тук се съхраняват документи, но е възможно в миналото на това място да е бил трезорът. Тази версия се потвърждава от запазената и до днес дебела тежка метална врата, чието оригинални ключалки за съжаление са отстранени. Самата врата е монтирана на почти половин метър дебела стена. Историята на банката е свързана с една интересна личност. Някои казват, че това е най-богатият българин на всички времена – Анжело Куюмджийски. Освен български, той е бил също испански, белгийски и американски поданик. Няма запазена негова снимка. Още не е навършил и 40 години, той има достатъчно собствен капитал да стане основен акционер, изкупувайки белгийския дял. Банката, която вече се нарича Френско-българска банка, контролира значителна част от индустриалното производство на България, особено износа. Банката не е национализирана, както другите банки. Изглежда, се намесват мощни световни сили. Старите пловдивчани помнят сградата като пенсионното. Сега е поделение на НОИ. Ако сме ви заинтересовали, повтаряме адреса. Улица Скайлер, номер 5.
предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба abv.bg на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.